Добре дошли! Намираме се в една от най-новите придобивки на читалището. Това е компютърната зала, която официално ще открием тази вечер. Народно читалище Заря 1898 кандидатства по програма Глобални библиотеки на етап 2011 и беше одобрен. Отговорихме на всички изисквания, които бяха посочени. Програма Глобални библиотеки е съвместна инициатива на Министерството на културата и на програма на ООН за развитие ПРОМ. Инициативата се финансира чрез субсидия на фондация Бил и Мелинда Гейтс. Самата програма цели да увеличи и да улесни достъпа до интернет, знания и комуникация чрез мрежите на обществените библиотеки. Това е един значителен проект за Народно читалище Заря. С новата компютърна техника, която получихме, а това са 3 настолни компютъра, мултимедия, която ще използваме тая вечер, и принтер, читалището ще може да разнообрази своята дейност и вярвам, че то ще стане един модерен център за комуникация. Тук всеки един, който желае, може да ползва безплатно интернет, да търси информация в глобалната мрежа, да комуникира. Тук децата ще могат да запълнят своето свободно време през ваканцията. Определено с тази нова модерна компютърна техника, с която разполагаме, ще станем по-полезни и по-нужни на жителите на село Хаджидимитрово. Да ни е честита новата придобивка и да има желаещи, които да я ползват. Моля господин Нестор Иванов, който е председател на читалището, да среже лентата, с което да открием компютърната зала и която тя може да функционира вече пълноценно. Ами позволявам си, какво да кажа, да се използва пълноценно по предназначение в интерес на хората от нашето село и на младежите и на възрастните хора. Да ни честита придобивката. Айде да ви честитим на вас.